така, хора, тук що братовчет ми се обади, защото и той иска да направя пратка. Извинявам за кръста си от татка, просто гледат филмове от не знам си кои години. Да, там тенджури са лопат, какво ли не по този филм. Аз ще ви покажа, защото и малко ще видя да ви го покажа този филм. Сега в момента е тихо, ама после гера там и филмове, аз съм била година. Така, сега ще ви покажем, това вече не е филма, сега ще ви покажем работите, които ще слагаме и пак не стига времето ни нищо. Така, той ми искаше Стич, футболни и за коне. Цъкнете, не знам вече коя част, за да направим